Здравейте! Днес ще приготвя така известния cream of rice, който готвят всичките американци и е така нашумял последните години в България. Като цяло това е нищо специално. Това е оризов грис. Значи марката cream of rice. Това е на крина. Това може да го намерите в Kaufland. Струва лефи 15, лефи 20 и е 500 грама. А преоцененият cream of rice е с цена $15 за 300 грама кутийка и е просто маркетингов трик на американската индустрия. За всички, които са чули какво е cream of rice, това е cream of rice, оризов грис. И много хора не знаят как да го приготвят, понеже аз го ям след тренировка и в зареждащите дни го имам. Много хора ме питат как да се приготви това нещо, да стане перфектна консистенция. Е, днес ще ви покажа как да го приготвя. Понеже в момента си нагласен храненето за утре, де-факто. И аз имам 60 грама, което го ям след тренировка. Ето как изглежда. Просто ориз смлян, на прах преработен. Така. Това е до точния грама, 60 грама. 60 грама cream of rice, в което слагам око на околна вода. Гледам да сложа малко повече, понеже искам да стане малко повече количество. Сега съм дефицит и искам да ям малко повече, не да го изготвя с двойно количество и да стане съвсем малка порция. Така че гледам да напълня купичката да е поне три пъти над самото тегло на cream of rice-а. И след това влиза в микроволновата. По-лесен вариант е с микроволновата, има вариант да го готвите на котлон в тенджерка, пак става, но в момента не ми се готви на котлон, така че това е лесен и бърз вариант, микроволнова навсякъде има, всеки има. Слагаме го в микроволновата. Микроволновата мисля, че 800 вата, така че горе-долу се, 800 вата, така че горе-долу се ориентирате каква микроволнова използваме, за да не го готвите на 1500 вата микроволнова, защото ако готвите на някоя по-силна микроволнова, съответно ще стане по-бързо и по по-различен начин. След тренировка пия една доза протеин, но не я пия, а реално я добавям в cream of rice. Това е на Genius Nutrition, естествено моят любим вкус боровинков мъфин. Не случайно ми го фаря толкова много, просто този ми е любимия вкус на протеин, който някога съм приемал и използвам него. Така, cream of rice влиза вътре и пускам микроволновата на 4 минути. Така, идеята каква е? Идеята е да не го оставяте просто 4 минути да се готви, а на всякакъв минута да го варите и да го разбърквате. Реално, сега ще видите как става номера, след една минута ще го извадя, ще го разбъркам и почва да става лека по лека консистенцията. Един път като го извадя, втори път, трети път, и го бъркам съответно, водата се изпарява и я попива в ориза. И накрая ще стане перфектната паста или по-точно cream of rice, както му викат всички. Също така, ако е по-голямо количество, понеже това са 60 грама, ние кой знае какво количество. В този случай, ако е да речем 200 грама или 150 грама, трябва да го сложите на малко повече време, естествено с повече вода. Но повече от 6-7 минути за приготвянето на това нещо няма да ви трябват. Даже ще изчакам 2 минути, а няма да изчакам една минута, понеже съм сложил малко повече вода и реално ще му трябва малко повече време да се попи. В момента са минали около една минута, след една минута ще го извадя. Да, сега. Така. 2 минути минаха и ето в момента вече почва да става да се готви. Сега го варите и разбърквате внимателно, след което пак влиза вътре в микроволновата. За още 2 минути. След 2 минути ще го извадя пак, реално ще му трябва даже малко повече време, защото сложих повече вода, както казах, искам да имам по-голямо количество или поне да се залъжа, какъв че е по-голямо количество. Реално пак са 60 грама, но просто стават по-обемни. Това е много добър вариант за хора, които са в дефицит и които искат да
така, да се помогнат малко на психиката, че все едно приемат повече храна. Просто гответе се с малко повече вода. Не го правете да е съвсем гъста паста. Аз харесвам да не ми е толкова гъсто, харесвам да е малко по-течно. Въпреки това, не знам, всеки има различни виждания на нещата, аз харесвам да го ям студен. Така че след като го сготвя, след като сложа протеина вътре, след като го разбъркам, нормално го слагам в хладилника за през нощта и той става като крем, буквално. Аз не харесвам да го ям топъл, по-ми харесва, когато се е студен, така че аз го правя студен. Също така искам да питам дали бих се интересували да има подобна поредица в профила ми, в която да ви показвам бодибилдинг, meals или по-точно някакви хранения, които аз вече съм имал 6 години опит с този спорт и какво ли не съм направил, по какъв начин не съм си готвил храненията и какви ли десерти и глупости не съм си правил, за да се залъгам лъкъла. Само кето си нямал. Само кето съм нямал до сега, да. Но като цяло мога да ви покажа много трикове в кухнята и много готини храни, изготвени по хубав начин. Може би това ще е нова поредица като цяло за канала, ако има гледаемост и харесване. Така, в момента мина минута и половина и той почна да се навдига. В момента стана като желе, ето. Само разбърквате. И вече може да забележите, че стана много готина консистенция, перфектна бих казал, но оставям го за още около минутка вътре и следя, понеже трябва да го гледате, понеже след като вече в такова състояние няма много вода, почва да се навтига. И ако го изтървете, цялата микроволна ще стане леш. Вижда ли се навтига? Ето. Надига се и ако още малко го оставите да се навдигни, всичко ще стане леж в микроволновата. Така, бомба. Това е перфектната консистенция на Cream of Rice. Беше изготвен точно за 4 минути. Микроволновата почна от 4 минути, на 2 минути го извадих, после го извадих на една и стана. Та, време е за най-хубавата част. Протеина. Боровинков мафин, Genius Nutrition. Между другото, който иска да поръча този вкус или някой друг вкус или съвсем някакви други добавки, Валентин 10 за 10% отстъпка от поръчката ви. Ето. Аз ще си притегля грамажа за всеки случай. Дозата е 35 грама, 28, ето защо го направих. Трябва да точния грам, не може. Нито грам по-малко, нито грам повече. 35 грама. И разбърквате. Също така, ако случайно харесвате да ви е пълна паста, а да не е толкова, да не е такъв като моя, ако харесвате гриса да ви е пълна паста, когато имайте на предвид, че когато добавите протеина си към него, на момента ще стане по-рядък като моя. Така че, да, това трябва да си го имате едно на ум, че самия протеин го прави малко по-рядък. Сега само бъркате и ето вече хубав розов цвят от боровинковия мъфин. А как мирише, просто няма да коментирам, защото даже сега искам да го изям. Та. След като свърши, значи това е перфектно хранене, ако искате да го едете, може да го едете при тренировка, може да го едете след тренировка. Като цяло този грис се освоява една идея по-бързо от туризъм. Хубаво е, ако бързате примерно за тренировка, ако нямате много време, да ядете някой ориз или картофи. Това е хубаво хранене, което може да направите. Слагате една доза протеин вътре и естествено, ако ще е преди тренировка, поне се освоява малко по-бързо, може да добавите малко мазнини, за да забавите освояването. В моят случай нямам мазнини, защото го ям след тренировка, но по принцип в офсизън, като качвам килограми и го ям преди тренировка, си добавям масло, фъстъчено масло, бадемово масло или кашу масло. Маслото, което използвам, е на Мистър Тони. Тук също имам котва стъпка, ще го пиша отдолу и може да се възползва Валентин 15 котва стъпка и ще мога да се възползвате от него. Друго нещо, което правя е, понеже след тренировка съм изкарал всякакви минерали от тялото си,
слагам съвсем малко хималайска сол в крим оф райса. Няма да ви развали вкуса, няма да стане солен, има протеин вътре, но просто ще се добавите малко сол след тренировка, защото не трябва да бягате от солта, солта е важна. И това е. Ето така изглежда перфектния cream of rice. Перфектна консистенция. И е в момента и топове вкусен. Да, вкусен е естествено, но аз го оставям в хладилника за през нощта и го ям на следващия ден, като до тогава става студен и на мен така ми е по-вкусно да го ям, защото се представям, че е сладолед или нещо вкусно. Та, това беше за този епизод от кухнята. И ако искате да гледате още видеа от тези поредици, понеже, както казах, много често получавам въпроси как се готвя това, как се готвя това, защото показвам някакви рецепти в Instagram често, тази ще е нова поредица и ще се радвам да ви хареса. Така че да, това остава за утре. Надявам се, съм бил полезен и ще се видим отново.